Представленники. Ти працнали? Нямаш къща. Ява тук да попееш малко. Ще те наникаш ли? Слез долу от масата, мамо. Трябва да слезеш долу. Много сте ви хубави сградите. Какво правиш, Ема? Мами, пустим това. Николай, че той искаш също. Ако да съм права там. Искаш да го снимам? Да. Добре, много е хубаво. Снимай го. Не барай на какъв ти къщата. Няма да й хареса. Това.